На снимки с такива много наклона. Да. Ще го кача. Виж там каква кала, виж там. Долу много кала. Там много кала. Аз се зарои, май. Тя да сгина. Мишо, гледай малко в ляво. Да те дърпам преди да... Не, той ако обърне някъде там... Не, толкова разлигаено, че няма ти опиша. Дай да вържим моето въже и да те дръпна с по-малко буксуване.